Здравейте! Здравейте! Реших да запиша нов видео, в което може да наблюдавате играта ми. Все пак пуснах един пакет от турнири, с които търся 50% стейкване. И вместо да пускам резултати от предни турнири, мисля, че е по-добре да видите играта ми и какво мисля за всяка ръка. Тук с дама и вале купи, ще има рейс. И мисля, че е нормално да платим. Още един играч се включи в пота. С двойките също стандартен кол от UTG Razer, който за 10 ръце е изиграл само една ръка. И има доста tight range, така че ми дава много добри implied odds. Тук решавам да донгбетна с дама и вале, тъй като общо взето борда не ги удари чак толкова много. Показваме доста сила, тъй като има двама играчи след нас. И имаме някакви бекдори и оверкарти. После играча рейзна, но явно съм изрязал тази част на ръката. Нямаше нищо интересно, хвърлих се. Май сме пропуснали някоя ръка, тъй като гледам, че съм направил около 500 чипа там. Така, ту си 5 сютет. По принцип, нали, на Six Max игрите отварям всички сютет туз от всички позиции. За турнир може и да е леко устно, масата беше пълна с нитове и затова съм решил да ги отворя. Поп и даун е стандартно отваряне. Поп и даун сютет, туси поп също 3 бетвам малко над 3 пъти, тъй като сме извън позиция. В позиция го правят 3 хикс. По принцип за турнири, както знаете, е по-добре по-малък размер да 3 бетваме, дори в позиция. Някои дори казват за мин 3 бет, но в началото са дълбоки стаковете и затова предпочитам да правя такъв размер. Там, когато ма 4 бетне с туси поп сютет, предпочитам да му плата, тъй като не искам да се стаквам толкова рано в турнир. Не, всъщност тук май може и да съм 4 бетнал. Да, значи тук срещу конкретния играч спомням си, че беше някакъв рибоподобен този пич и искаме да вкараме повече пари в пота. Иначе ако беше някакъв рек и имаме по-дълбок стак, в ранна фаза на турнира можем само да платим, нали? Тук си бет, можем и по-малък размер да направим там от една втора, все пак и 4 бет на под. С валетата тук да видим какво ще направя, съмнявам да бет на 3050. Бетвам 350, като тук този бет мисля, че мога и да го пропусна заради двете овер карти. Спокойно можем и да предадем там. И тук с туси поп топер реших да чекна, за да го индюсна евентуално на търна. Рейнджа, който го слагам като плати 3 бет, е евентуално някакви чифтове. Все пак плати и си бет. Девятки, валета, дами. Мисля, че няма ми повярва, че е поп. Затова бетвам. Искам ловина. Като цяло, може би по-малък бет също няма да е лош. Може би ако му остава 1500 чипа, примерно. Но пак ще покажа доста сила и общо за толкова е решил да блъв кетчва с девятки, примерно ще си плати и all-in. Играча ми приличи да е риба. Общо взето валетата на първа маса може да списта си бет. Значи масите ще са първа, втора и трета. Горе вляво първа, съседната вдясно втора и долната маса трета. Тук някакви дами се задават. По принцип на Six Max игрите, когато съм на бутона, обичам да мин рейзвам, тъй като колкото си спомням, ако двата блинда се фърлят около 55% от времето, можем да рейзваме с всеки две карти. Също, нали, рискуваме по-малко пари. Така, там този пич прилича някакъв нит, но все пак катов на бутон, нормално да го трибетнем. Тук сме над 100 блинда диб, точно затова трибетвам 3x, което е стандартното за кеш игри. Ако бяхме по-къси, като стакове, ще я направя по-малък бет. Тук мисля, че е добър си бет. Едва ли ще повярва, че имам туз. Естествено можем да чекнем и отзад, тъй като не можем да вземем 3 улици валя тук на този борд.
предполагам, че той плаща с девятки, десятки, валета, туси дама, поп дама, сютет, такива ръце, явно девятки или десятки може би е решил да фолдне. Две и 10 няма какво да направим. Всъщност казах, че няма какво да направим, освен да фолднем. Тук ми се е сторил доста странен неговия сайзинг. Една втора на борд с флъш дроу. С това го резнахме на блъф. 360 рискувахме за пот от 360, т.е. 50% от времето, ако вземем пота, сме на печалба в дългосрочен план. То си дама сквизваме хайджак и катов, като един играч е доста лост, той пише сатаната. Другия не е играл на ръце, но все пак за 20 ръце не можем да преценим точно, пък и прави по-малък рейс, което по принцип, доста турнирни играчи предпочитат да правят такъв рейс от сорта на 2,5, така че може би 11,5 не отговаря на статистиките, които по принцип показва играча. Само ако платимството си дама там, ще е доста трудно за игра, тъй като сме без инициативата. Освен това, мисля, че по-слаби ръце могат да ни плащат. Тук предпочитам, всъщност съм се фалил. Ще да кажа, предпочитам само да плата, тъй като ако 3-бетна ще се изолирам срещу по-силни ръце. Фолда малко е тайт като цяло ми се вижда, но все пак май не е толкова зле, тъй като играча изглеждаше със сравнително тайт рейндж от ранна позиция. 10-5 прилича някакъв нит. Всъщност това му беше втората ръка, която изигра. Фолд малко е нити като цяло може би, но не мисля, че е лош фолда там. Виждате, че е рейзнат 3 тъй като сме почти 100 блинда дип, а играча е риба на големия блинд. На 6 Max игрите обичам да или да рейзвам до 4 блинда или до 3,5, когато никой не е отворил и имам риба на един от блиндовете, за да може да вкарам повече пари, по-лесно да му взема стака постфоп. Тук мисля, че предавам, тъй като сайза му изглежда точно като Value Bet, като цяло е пасивен играч 28 aggression frequency. Значи не ви казах какви са статистиките на хъда ми. Това са VPIP, Preflop Race, Aggression Frequency, които са стандартните. След това четвъртата статистика е Fold на 3bet, петата е Fold на C-bet и шестата естествено броя ръце. Като другите статистики, които ми трябват, са в поп-апи, които с времето съм добавял статистики и така нататък и са получили като цяло доста добре, тъй като почти цялата информация, която ми е необходима, е лесно достъпна. В същото време този хът с 6 статистики не ми пречи, нали? И като цяло следа играта по-лесно, тъй като ако сложим 50 статистики, примерно, доста ще ни разсейват, според мен, и ще ни пречи да виждаме какво става по масите, което всъщност е важното. Особено пък в такива турнири, когато нямаме ръце за играчите, тези статистики не са от особено значение. Ту си по-псютет имаме, естествено рейзваме. 8,9 също можем да рейзнем там от МП, тъй като играчите са нитове в голяма част и също така хората знаят, че от ранна позиция като цяло играчите имат силни рейнджове, точно за това може да се възползваме, като отваряме малко по-лус. Ту си по-псютет е ситуацията, за която говорих, в случая, нали, в която ще предпочита да плата 3 бета, тъй като ми 100 блинда дип, 3 бет в UTG Razer, което показва доста сила, но все пак играчи има 22% 3 бет и също мен е 3 бет фол, също така нали, смисъл за мен фол да е доста слаб. Поставяме го с поляризирания си рейндж, който предполагам, че има, т.е. нали, най-силните 2-3%, с които ще се стакне. Всъщност предполагам, че ще се стакне само с Попова и Туза в ситуацията. Дами не съм сигурен, че ще се стакне. Точно затова ковам, за да му оставя всички блъфове в рейнджа. Прави
си бет една трета, което е сравнително малък. Имаме overcard с backdoor flush. Точно за това предпочитам го чек рейзна на бъв. И ще направя сравнително голям сайз тук. 1000 над неговия рейз, т.е. рискувам с рейза си горе-долу колкото е потълт, но си дам около 50% шанс. Ако колне играча, той знае, че си комитва почти целия стак, тъй като пот ще стане 3644, той ще има 4900, т.е. почти колкото пота. И лесно мога да го вкарам. Търни Ривър. Може би и по-малък рейс, малко по-малък рейс също ще да свърши същата работа. Като цяло има такъв психологически момент, когато някой види, че трябва да даде кръгло число, примерно 1000 чипа, $10, 50-100 долара. Нали, хората мислят по малко по-различен начин. Срещу регове, примерно, които знаят това нещо, може да се използва обратното, нали. Примерно да ги блофираме с някакъв по-странен сайт, където ще им прилича на Valubet. Вече си зависи от играча. Тук този играч мисля, че беше лимпнал и пробвам да взема пота. Тая карта като цяло не е лоша за барел, обаче не е срещу този играч, тъй като някакъв calling station, той като колни има доста флъш дрове в рейнджа, има доста аса, които ще плаща, има, предполагаме, доста карти с пик. Като чекни отзад, предполагам, че няма асо, едва ли има и флъш, по-скоро е бил с шестица, ама няма смисъл да го буфираме тук според мен. Все пак да видим какво ще направя. Предполагам, че предавам ръката. Както виждате, гледам да обмислям решенията си повече, да не действам веднага, дори да нямам никакво решение пред мен, тъй като когато имам трудно решение, не искам да разбират другите играчи. И също така, когато използваме сравнително еднакво време за всяко решение, по-трудно ни разчитат, нали? Нямаме такива телове. Сай валета, да видим какво ще стане. Надявам се да има екшен. Срещу Рей вече спокойно мога да се стакна, тъй като той трибетваше доста. Предполагам, че има по-широк рейндж срещу малкия блинд. Макар че тук ситуацията предполагам, че ще трибетна и ако Рей Cold for бетне, сигурно ще фърла валетата. Дори с агресивния имидж, който има. Отново виждате, че трибетвам горе до 3 хикс и един блинд отгоре. Това е стандартно по принцип. Като тук в случая сме и над 100 блинда. Сатаната се фърля. Там срещу Брейди с Сата, гледам, той доста се замисли. Дано да измисли някоя простотия. Тук съм му написал в чата Fault, което не знам дали има много смисъл, но някои играчи се повлияват по такъв начин. Може би просто не е на компютъра. Сой 10, тук съм решил да платя рейс, което много не ми харесва сега, тъй като предполагам, че той в рейндж няма Сой 9. Може да играем в мултивей по така, предпочитам 3 бетна на блъф или да се хвърля. Защото пича е 17-13 и не съм убеден, че ще рейзва
по-слаби ръце. Естествено, като чекна, се опитвам да открадна пото, което и се получава. Може би кола все пак е добър, тъй като това са 20 ръце и за тях това, че е примерно 17-14 не е от толкова голямо значение. Как сега виждам вече, че рейзва няколко ръце, виждате как се промениха статистиките, след малко ще стане нещо от рода на 25-20. Така че може би имало някакъв резон в плащането. Слой поп долу. Мисля, че предпочетох да не го трибетвам този играч, който отваря от МП. Тоест всъщност когато сме 9 човека на масата, това май пак се води от EG плюс 1. Значи знам, че ще фали почти всички по-слаби ръце и точно затова не искам да ги гона от рейнджа му. В момента имам и нътса на търна и искам да направя сравнително голям сайз, с който да мога да му взема всички чипове на ривъра, като тук знам, че той ще продължи единствено с четворки, десятки, валета, дами. Ту си дама ще му е доста трудно, попи дама може би попи дама ще плати и също така дама и вале сютът примерно. Дама и вале оф, съм няма да има в рейнджа. И тук той като плати, че му искаме останалите чипове. Не вярвам да се фърли на ривъра, освен ако не е бил точно с попи дама. Не залагаме веднага. Малко, нали, както ви казах, предпочитам да изчакам. Когато правя такива големи залози, гледам да взимам еднакво време всеки път и играч ще плати тук с дама и вале. Трудно решение за турнирния му живот и мисля, че той е за грешното решение. Не само защото знам какви са моите карти, ами като цяло тук по принцип, нали, аз мога да имам спокойно в рейнджа си дами, десятки, четворки, дама и 10 сютет дори мога да имам. Всъщност дама и 10 сютет той би, но сетовете определено ще ги игра така. Вече сой поп е трудно да му сложи, тъй като не съм трибетнал префлоп, но все пак не би трябвало да рискува мислещи играчи турнирния си живот така. Видяхте, че дама е валеов е резнал, което не го слагах в първоначалния му рейндж, но явно го е имал. Доста добър пот взехме тук. Слой вале стандартно отворим. 9-6 за 33 ръце. Нит не 3 бетва, когато сме от EG плюс 1, нормално да фолднем. Примерно тук съм по-късна позиция като в бутон. Примерно има 3 бетни блинда, предполагам, че ще плата. Ако съм извън позиция, мога и с тази ръка да реша да форбетвам на блъф. Но вече зависи какви точно са позициите. Тук продължавам да резвам 3 блинда. Имаме все още над 100 блинда. Както ви казах, слайсър на малкия блинд на трета маса е риба. Там плащам един блинд с туз 6 ют, което е нормално. Тук съм чекнал. Ако имах някакво equity в ръката, можеше пак да донгбетна и да поставя префлоп рейзера в сандвич. Когато има човек зад него, той е длъжен да играе праволинейно. Видяхте бързия кол на 9-6 някакъв нит, който показва доста сила. След това съм отрязал края на ръката, тъй като не участвам. Тук десятките съм платил рейс на 15-19 човек. Той си бетва срещу двама и стандартен фолд.
Сой Попов. 5-6 сюти рейзъм от EG, което нали, е лус, но като цяло когато са нитове и знам, че ще ми дава доста кредит, когато рейзвам от EG. Мисля, че е плюс и вида отворен в тази позиция. Освен това големия блинт е нит 11.8. Така, той плати обаче. Тук сигурно има 10% рейндж. Като изключим Дамия, Сой Поп примерно. Следващите 10% са всички останали чифтове, някакви конектори от 8-9 нагоре. По-силните сютите са туси 7 и някакви сюти Бродвей карти. Той чек колна, предполагам, че може да има някаква десятка. Естествено също може да има флъш дроу с слой или нещо такова, което да реши да чекова, но съм длъжен да вадя бетна. Цял е пасивен играч, е невъзможно да слоуплейва и поп, но това не мисля, че е толкова вероятно. Няма чак толкова много попови в рейнджи си. Когато чек рейзне тук, като цяло показва доста сила. Може би един вариант е да е над флъш тук за мен или нещо подобно. Поп ма съмнява така да играе, може би тук трябва да се хвърля, но ми е било трудно да хвърля флъша. Бием вале и дама, което така ще играе стрейт. Друго какво бием тук в случая? Може би не знам, някакви попове. Виждате, че има стрейт флъш и сме дрони дет. Цяло ръката е кулър, но може би беше възможно да списта там около 3-4 хиляди чипа. Все пак имайте преди, че това е турнир, който е с 10 или 15 долара вход и може би това ме е навело на мисълта да рискувам. Там на турнира останахме с около 35 големи блинда, то си 10 срещу рейза на този пич не е много добре. Плащаме извън позиция. Не върви да 3 бетнем на блъф точно след ръка, в която губим голям пот. Тук явно има някакви ръце, които съм забрал да изрежа от видеото, в които няма екшен. Като цяло обичам да игра турнири, тъй като там играчите са доста по-слаби постфлоп. Също естествено и префлоп. И имам пред масовите играчи, освен това има доста турнири с оверлей. И мисля, че като цяло имам по-голямо острие в турнирите, отколкото в кеш игрите. Но като цяло игра кеш, тъй като е доста по-удобно. Винаги когато искаш може да седнеш да играеш или да станеш, което си е голям плюс. Но наскоро почнах всяка неделя да играя турнири. Също така спускаме в различни сателити, както за турнири на живо, така и за неделни турнири, например. Тук шестиците сме почти 100 блинда дълбоки. Човека резва на 3 блинда. Предполагам, че ще му плата 300 чипа. Дава ни почти 30 към 1 implied odds. С под odds става точно около 30 към 1. Не удряме сет, така че предполагам, че ще чекфолдна. Тъй като неговия рейндж е може би асовале нагоре и дори може би асовале сютет и да кажем седмици нагоре. Не е ясно, че това е точния рейндж, но нали, доколко може да вярваме на 45 ръце семпъл, в който играе 16-7. Но все пак аз тук дори асой поп да има, не мога да чекковам, тъй като той може да вземе безплатен ривър
и при това положение ще има 25% шанс търна и ривъра да се подобри. Да имам 75% шанс само срещу 16 комбинации, примерно. Или 30, като всички комбинации само, да кажем, 60 примерно. Не е много добре да чеквам и да колвам. Интересно дали някой ще се излъжи да го гледа това видео. Като цяло, нали, не знам дали има какво да научите от моята игра. Може би ако сте по-начинаещ. Все пак аз не мога да кажа още, че игра професионално, тъй като все пак нямам чак толкова много ръце, но не съм направил още 1 милион ръце. Така че мисля, че има доста да се развивам, но все пак мисля, че близките няколко месеца вече се разбере. От турнири имам над 20 на хиляди лева печалби, което все пак за нашия стандарт на живот е немалко сума. Тук Попи Вале участване. Човек като колне на туз 5-4 с 3 купи. Мисля, че няма много смисъл да барелвам. Все пак той играч Calling Station, нищо не променя десятката. Той дори да има петица, предполагам, че ще плати още един бет. Така че тук мисля, че трябва да предам. И на ривъра удреме Вале. Тук мисля, че е добър спот за Валю бет на ривъра, тъй като играч е Calling Station. Ако имаше тук, ще да го бетне най-вероятно на търна. Така че тук мисля, че го бием 100% от случаите. Освен ако ни словува някакъв над флъш или нещо такова, мисля, че е малко вероятно. Тук сравнително малък бет трябва да направим, нещо може би до половината под или нещо такова. 900 чипа, мисля, че ще ги плаща сравнително често из петиция. Като цяло рибите се филмират, когато вземеш голяма част от времето си, но тук не знам за какво толкова много се бава с този залог. Може би съм станал, тъй като вече започна почивката. И все пак да видим дали ще успея на време да направя нещо. 8-7. Чекнах. Като изпуснах някакво валю в тази ръка, предполагам. И това е края на първата